бъдете президента на Турция чрез посолството на Турция в България. Yeah.
молба на сирийското правителство и на сирийския народ. И не, а не да договорила с Турция. Но за действието за Турция показва, че именно тя стои за тероризма в Сирия. Кой дава право на терорист номер 1 САЩ да договорила